Здравейте! Фирма Oconnect ви представя новото ревю на Nokia Lumia 920. Както виждате, смартфона е с доста големи размери. Теглото му е 185 грама и за смартфон всъщност той се оказва прекалено дебел в сравнение с доста други от същия висок клас. Всъщност, ако искате смартфона ви да бъде с добър захват, може би той ще ви бъде удобен, но повечето хора в момента се стремят към по-голямо удобство, така че в тази графа пише минус на Lumia 920. В горния край на панела може да видите микрофона, заедно с капаче за поставяне на SIM карта, което може да се отвори с специалното приспособление, което ще намерите в опаковката на телефона. От лявата страна, както виждате, няма абсолютно никакви бутони. В дясната страна на панела, в горния край, ще видите копчето за усилване и намаляване на звука, копчето за включване и заключване и копче за бърз достъп до камерата. Смартфона изглежда доста добре, тъй като е с операционна система Windows 8. Както виждате, дисплея му е много добър, с резолюция 768 на 1280 пиксела. Интересното при дисплея е, че може да регулирате това колко чувствителен е той и това го прави удобен за ползване дори през зимата с ръкавици, нокти и дори химикалка. Другото интересно нещо при Nokia Lumia 920 е камерата, която на пръв поглед не звучи кой знае колко интересно. Тя е 8,7 пиксела, но новото тук е, че има оптична стабилизация, което не позволява видеото да се размазва и намалява доста шума при снимане на видео. В новата Nokia Lumia 920 също така може да намерите доста интересни приложения, едно от които е Nokia Drive, което е гласова навигация, достъпна само за устройствата Lumia. Също така интересно приложение е Nokia City Lens, който е най-добрият съветник за откриване на близки заведени обекти.